Както виждате, слънцето, солената вода оказаха сериозна вреда върху косата ми. Дадох си сметка, че много бързо и спешно трябва да намеря продукти, които да се погрижат за косата ми. В София няма много избор на качествени магазини, които да предлагат наистина добра козметика за коса. Но се сетих за едно място, което отвори врати съвсем скоро, а именно магазина на Арлен. Разбира се, сами ще видите, в този магазин има абсолютно всичко, което е необходимо на една жена, за да направи косата си повече от прекрасна. Първоначално идеята ми беше да си взема просто маска за коса, но в магазина е пълно с такива чудеси на най-добрите марки за коса в световно ниво, така че имах бая време да се почуда и да реша какво да си взема. Като всяка жена и аз много трудно взимам решение, когато трябва да пазарувам. За щастие в магазина, освен големия избор на продукти за коса, има и консултанти, които много добре знаят какво да предложат на своите клиенти. Вижте какво избрах аз за себе си. Кутия пълна с продукти за грижа за косата. Маска, шампуан, сух шампуан, че дори и кърпа за след баня. Ето виждате косата ми само след едно измиване с тези продукти. Резултатът вече е видим. Какво да ви кажа? Арлен си Арлен.